Вие сте в свободна зона. Във втората част на предаването продължаваме с вице-президента на Подкрепа Димитър Манолов. Можете да ни се обаждате с въпроси и мнения по телефона. Да продължим сега с този казус Христина Митрева и призива тя да си подаде оставката, отправен от премиера Борисов. Без да съм адвокат на Христина Митрева, аз работя с нея много отдавна, критикувал съм много пъти, сега критикувам, но това, което се случва в момента, е уникална глупост, най-малкото по начина, по който се обяснява. Значи обяснява, че тя била направила някакъв неверен бюджет на НОИ, който бил заблудил някого за не знам си какво и така нататък. Искам да знаят нашите зрители каква е технологията на правенето на бюджети на НОИ. Значи те се правят всъщност Министерство на финансите, но е преносителен на настоящето. Но тъй като това не е описано никъде като законова процедура, да приемем, че аз говоря в момента глупости, че бюджета се прави в НОИ. След като този бюджет излезе от името на НОИ, той влиза първо в надзорен съвет на НОИ, където го гледат 6 такива като мене, да кажем, че ние сме глупови, просто и нищо не разбираме. Обаче има 12 човека представители на държавата. Задължително винаги поне един представител на Министерство на финансите. И които го гледат и гласуват за него. И го приемат. Аз самия винаги гласувам срещу него по мои си съображения. Но с техните 12 гласа, плюс тези на работодателите, той се приема, откъдето отива в Министерски съвет. Министерския съвет го разхвърля между всички министерства, където го четат представители на всички министерства, техните големи умници. Нали? Да. И дават становища по него. С тези, в това число Министерство на финансите и така нататък, обикновено имат водеща роля. След като се съберат тези становища на всичките умници, нали? То влиза в Министерски съвет, Министерски съвет го гласува и го праща в Народното събрание, където отново една купчина големи умници продължават да го четат, да го критикуват, да умуват върху него и го приемат и той става закон. И това значи, че... И тук излиза, че една някаква си Христина Митрева може да поведе за носовете всичките умници в държавата, нали? Да. Ми те тогава трябва да й дадат орден, вместо да искат да я уволняват. Що ме в състояние? Имаме зрител, обаче нека да го включим. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Да свидя за първо господин Корзаров. Вице един велик българин на земя на държавата. Това момче, което е при вас в момента, което е говори с вас, аз им благодаря много. Нека доктор Трънчев, най-големият политик на България, от 90-та година до днеска, обажда се от Варна, няма да се казвам името, няма да се казвам фамилията, тъй като съм познател лице. Но доктор Тенчев е на това момче, той е младо момче, да много, аз съм 63 години, в момента работя, няма към къде работя. Нека всички работници в тази държава, които работят във фирми, да бъдат регистрирани към синдикат. Иначе губи се държавата като напрежение, като народ. Няма кой да защитава тези работници. Умират хората, знаят хората. Доктор Тенчев, много добре връздай в Савлос. И ви, завеси към ви, не го познавам лично вас, но сега я познавам. Няма да казвам в кой синдикат и къде работи, тъй като работи към там предприятието, работи в частна фирма. Няма значение. Аз съм пенсионер на 63 години. Желая ви да бъдете по-убедителни и никога да не забравяте, че когато доктор Тенчев дигни баряка, България, да се вдига, народа се вдига. Обичайте себе си и обичайте работещите в тази държава. Аз на други хора не вярвам. Добре, благодаря ви за това включване. И аз благодаря за момчето. Да, той така доста интересно предложение. Нека да продължим, за да изясним какво се случва, нали, в крайна сметка. Аз имам едно мое обяснение, което е следното. Значи, когато Митрева стана началник на НОИ, разбира се, почнаха веднага да я натискат по политическа линия, за да слага за началници разни хора, предложени от ГЕРБ, тук и там и страната. Говорим за териториалните поделения на НОИ. И понеже Митрева много добре знае, че това по отношение на НОИ е най-необмислената авантюра, която може да бъде измислена, защото тази система, тя е толкова крехка, тя като нищо ще се съсипа, ако се появят 10 човека неподходящи. И за да удържи на този натиск, тя направи конкурси за управители на всички териториални поделения, които се проведоха. Явиха се и тук там и някои кандидати на ГЕРБ, които решиха, че участват в свирени мачове. Но когато... В тяхна полза. В тяхна полза, да. Но когато
конкурсите си минаха по реда, имаше комисия обективна, от, между другото и аз съм присъствал на някой от тях, за да гледам доколко нещата се така обективно се случват. И когато минаха тия конкурси, оказа, че техните хора общо взето останаха доста под чертата, с малки изключения. И в рамките на тая една седмица, между времето, когато Митрева разписа заповедите за назначение на спечелите конкурса и времето, което е потребно да могат местните партийни бонзи да се оплачат на Бойко Борисов, нали, тая една седмица, ето виша тая, не да зачита за нищо нашите хора и нашите воля, трябва да я махнеш. Нали, е това става. Това е моето обяснение. Зрител, добър вечер. Добър вечер. Здравейте, господин Коритаров, казвам се Николов. Аз малко закъснях с обаждането, се обаждам извън темата. Ставаше въпрос за предишната тема за Александров. Да си задам ли въпрос или по-късно? Да, заповядайте, да. Става въпроса, ние може би забравяме случая с Антонов, Сергей Антонов. Държавата по същия начин се отнесе с него. Просто не го споменахме, иначе многократно сме коментирали нещо повече. Тези два случая се застъпват във времето. Когато те се случват по едно и също време, да, горе-долу. Но вижте, аз слушах внимателно генерал Киров. И съм убеден, че от няколкото думи, които той използва, че НДС много добре знае за какво става въпрос. Не бива да имате каквото и да е съмнение, че знае. Те искат да намерят документи. Те не отричат, че знаят. Прекрасно знаят. На тях, те обаче искат да намерят документи като някаква документална опора за това, което искаме да направим. В случая, ангажимента, който той пое, е да провери в техните архиви, ако има нещо, което може да се даде за публично ползване, да се използва. И в този смисъл можем да му благодарим за това усилие и тази съпричастност. Ми да, благодаря ви, поздравете вашия събеседник. Благодаря ви и аз. Ако това обаче, за което говорите, тая партизанщина... Не, нека да не упрекваме ГЕРБ, всички преди това се прави абсолютно същото. Само, че Ной оставаше някакси остров на спокойствието, защото другите успяваха да стигнат до идеята, че това не е лъжица за всяко За какво име Ной? За какво политиците слагат свои хора в Ной? Защото не остана нищо друго, освен Ной. Където остана, да се сложи някакво. Остана много малък ресурс за разпределяне. И понеже идват избори, и сега трябва на този бивш полицейски началник, който сега е някакъв лидер на партията, някой негов приближен, някъде да го сложим. Някъде. И като няма къде, друга да дай в Ной. Горе-долу това е логиката. И това е безумно. Еми безумно, разбира се, как да не е безумно. И сега искат за това нещо да уволнат и Митрева. А те могат ли да я уволнат? Аз мисля, че не могат. Защо? Ако тя не си подаде оставка. Така ли? Да, мисля, че няма много законови опори. Аз мисля, че и парламента не може да я махне. Тя с мандат ли? Нейният мандат е половинчат. Те избраха до края, нали, Ушев подаде оставка, предишния управител, и избраха до края на неговия мандат. А то колко години има? Той изтича общо взето с мандата на парламента. Към 2013-та? Там някъде, да. Тя може да си стои до тогава? Според мен не може. Въпросът е дали ще удържи. Аз на нейно място не бих подал оставка, но между мен и нея има сериозна разлика в душевността. А могат ли синдикатите, да речем, принципно да застанат зад нея и да кажат има си мандат, има си закони или не биха го направили? На времето в първия закон за как се каже тогава, закона за фонд обществено осигуряване, ЗФО, по този закон управителя на НОИ се избираше от надзорния съвет. Но след това беше решено и според мен е правилно, за да има стабилност, това си пак е много сериозен пост, много сериозна отговорност, беше решено той се избира от Народното събрание. И пак тогава, за да бъде имунизиран този човек от такива от партизанщина, нали, беха сведени, общо взето до оставка бяха сведени възможности да бъде освободен този човек предсрочно. И в този смисъл няма потребност от подобни интервенции, ако човека има достатъчно кураж да запази себе си. А имат ли интерес синдикатите да влизат в такъв спор? Не. Дали това би било принципна кауза или можете да кажете? Нямаме. Но институция, в която наш интерес се свежда до интереса на осигурените лица, които ние представляваме, до интереса на пенсионерите и така нататък. Иначе, как да кажа, кадровите проблеми не са наша работа и дори надзорния съвет по силата на закона, въпреки неговата конфигурация такава каквато е, и той не се произнася по тази тема.
законодателя... Той всичко опира до личния характер на Христина Митрова. В този случай ми се струва, че да. В този случай ми се струва, че да. Аз на нейно място не бих се подал на подобно нещо. Е, да, но трябва да се работи. Те не могат да го обяснат, разбирате, господин Коритаров. Днеска слушам някакъв човек, дет не съм сигурен, че сета из името му, някакъв народен представител от ГЕРБ, от бюджетната комисия, нямко един корифей, даже се мутая напоследък по радиа и телевизии и така нататък. Ами този човек спомена в едно интервю, нали, което аз трябваше да коментирам, той каза данък обществено осигуряване, от което щях да падна. Данък обществено осигуряване. Той, разбирате ли, базова терминология му бяга. Айде да кажем, че му е простено, той от година-две в тази работа. Нали, да допуснем, че не е понаучил технологията ми. Седи, мълчи си поне. Ама, нали, ремонт де диен. Ще вървим там за партията, за не знам си какво. Ужасна. Въобще българската политическа система е толкова сбъркана, че няма накъде повече. Назле ли върват нещата от гледна точка на синдикалния анализ? Да. Назле. Или най-малкото не на добре. Ако... Въпреки че безработицата намалява, доходите се дигат. Безработицата намалява до толкова, доколкото намалява нейния отчет, защото законът така е казал, че безработицата се отчита по някаква схема. Но никой не отчита тези хора, които изобщо не си правят труда нито да се регистрират, нито да си търсят работа, и тези, които изчезват от България. Те не се отразяват в статистиката за заетостта и безработицата. Защото тук преди време доктор Тренчев беше мой гост преди месеци и така прогнозира много тежка социална криза тази есен. Аз нямам причини да разсъждавам. Друго най-малкото, защото съм му заместник. Не, ясно. Мисли по един и същи начин. Ясно, но дали нещата така придобиват конкретни драматични очертания? Мене ме е страх, че да, защото нещата са в застой. Аз, между другото, тази случка с Христина Митрева я премислих и от един друг аспект. Защото сега им трябва някакво обяснение, що няма да дигнат, що няма да увеличат пенсиите, що няма да изпълнят обещанията си за вдовишки надбавки, за добавката за възраст. Защото ги е подвел. Защото да, кой е виновен, кой ми трябва, защото ги е подвел. А не Дянков, защото не дава. Нали? Предполагате ли, че може така да стане? Не изключвам и тази възможност. Това наистина е катастрофално. През Христина могат да бъдат обяснения една купчина неблагополучия. Нали? И не е Дянков, който казва, не, аз няма да ги дам. Защото Дянков, аз твърда, че съзнателно съсипва държавата. Напълно съзнателно. Между другото, днес четах един коментар, че Дянков едва ли не се подготвя да влезе в нова функция, като неприкрития подтекст беше, че това ще бъде следващия премиер, ако Борисов стане президент. Синдикатите как биха го приели? Ще цитирам любимата ми баба, която казваше в такива случаи, пази Боже от не дай Господи. Добре, да, ама това такова нещо. Това е коментар. Нищо хубаво не ни чака.